Hola y bienvenidos a un nuevo vídeo. Este vídeo será en búlgaro porque estamos en Bulgaria y estoy con un amigo que habla búlgaro. Estamos aquí en una piscina y vamos a empezar. Dentro vídeo. Здравейте хора, днеска сме в едно ново видео. Тук сме с Дани в басейна. С моята майка. Поздрави. Здравейте! Баща ми ето тук готви чучки. Здравейте! Жените в кухнята. И майката на Дани, дето се казва Йоана или Ани. Кажи здрасти. Здрасти. Оля! Ола, на испански. Сега ви давам камерата на оператора Кристина. Отивайте, значи, може ти да седнеш там и не снимаш колко сме хубави. Колко сте прекрасни. Къде ми Кажи нещо, Дани. Дани са Дорани. харесате видеото и да се абонирате. За канала. Да дадете лайк. Дани, трябва да кажеш на всичките си приятели да се абонират за канала на Виктор. Така. Дани, влизай. Къде да седна аз да снимам, деца? Тук на шея. Ето тук. Мисля, че тук ще е по-добре. Защото аз имам да свърша една работа, гледайте. Виктор чисти басена. Виктор чисти, Дани също сега ще Тази чаша чисти. какво прави там? Тази чаша е за игра. Да, за да мокрим оператора. Ти трябва да седнеш тук, а не там. Ще седна, само че сега е фащам добре. Окей. Трябва да изчистим малко все пак, Заедно ли ще скачате? тук Кой ще Фуковит скачате? е пълно с уси. И умира. И в Пловдив с комари. Айде, Дани, скачай. Гледам те, снимам те. Хора, тук имаме една супер шатра. Вижте. Поле ще снимаме малко и под водата. Да. Някакъв начин. Айде да скачаме. Скачайте, деца мои. Ти скачай, аз влизам, Браво на Дани. Аз скачам от тук, височините. Сега е ред на Виктор. Високо ви е. Един. Два. И три. Бомба! Намокриха камерата, Вече сме в хора. басейна. Намокрихте камерата, хора. Добре, сега да се скоча. Не, Дани да се скочи, аз се го снимам под водата. Айде. И после обратната. Давай камера. Хора, ето ма и мен, давам камерата. Да. Добре, сега Данито се скача и се го гледаме под водата. Давай. 1, 2, 3. Добре, и сега обратната, само че снимай добре. И сега се скача аз и той се снима под водата. Айде. Добре, връщаме камерата на професионалиста. Сега, изваждам я. Има едно нещо добро тази камера и че ако ми падне, се държи тук, взиме я. Е много добра. Да. Нещо да ви кажа. По някакъв момент може да не чувате добре заради водата и микрофона, ама няма нищо. Дани слага очилата. Ето ги, забавлението е на макс. Ще играем ли на кой ще стигне първи чашата? Чакай малко. Сега. Само покажа нещо. Направих един нов интернационален спорт. Трябва да стигне до Олимпиадите. Добре. Гледайте. Влизам в дюшека. Отиваш малко назад и да ставаш тука. И трябва Да гребеш. най-доброто време да направиш. Гледайте. Само дето трябва да сложим дюшек от спалня, за да видим какво ще стане. Гледайте. Не! Националният спорт се превърна в национално обръщане. И сега вече мен се ме изгонят от спорта. Отивам да взема чашата. Тя е там. Затова. Отивай. Ето го и готвача, готви. И
И докато той вземи чашата, се опитам да застана прав дюшека. Гледайте. Гледайте. Тук. Снимаме. Момент. Хоп. Гледайте сега как ще застана прав. Малко ми остана. Браво! Добре го правите. Чакай малко. Чакам доста, колкото кажете. Добре. Значи сега. Сега. Ми даваш камерата и ще правим майтап. Какъв ще е майтапа? Не! Да. Не! Да. Не! Да. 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 Не! Не! Дани! Професионалиста избяга. Сега ще го викнем. Ай! Отнами чашата! Отнами чашата! Добре. Няма нищо. Сега ще дойде професионалистката да наснима пак. Няма да ти правя повече майтапи. Включи с камерата. Включи с камерата. Включи с камерата. Малко ти какво меташ тази камера като е нормално? Държи я, бе. Добре, държи. Какво искаш? Нищо не искаш, снимам въ. Скачайте, айде. Хубав скок. Направи един Не, аз ще направя. във водата. Беби тук. Браво на Дани. Айде, сега съм аз, ама добре. Добре. Първо водата. И чашата и после аз. Браво! Тайкондо! Тайкондо! И сега аз сама ще тук. Как мога да си приближавам? Как мога да си приближавам, за Не да... може. Не може, Не. окей. Хора, уникален курорт. Ама няма да ви казвам къде е, че ще дойдете всички. Ако имат много лайк, ще продължим друга видео. Добре. Значи, сега ще играем на състезание по чаша. Айде. Добре, може ли чашата? Може ли? Ай. Само че... Не. Не. Добро. Само тя се направя нещо, не може. Добре. Ще взема джушека и се първа с него. Трампозо. Никога. Айде, готови ли сте? Не. Чакай да го махна джушека. Чакай. Ти ще си го сложиш на тебе. Кой бе? Кога съм го правила с това? Никога. Виж, в пояса има 3 оси. Пояса не ми трябва. Вчера, като пак правихме състезание, си взимаше дюшека да плува с него. Той прави лъжи. Лъже. Аз правя олимпиадата, айде. Готови? Да. 1, 2, старт! След вчерашното падане няколко пъти, днес consigue la victoria. Стига вече, има покри. Няма. Ще спра да снимам. Няма да му проповече. Лъжец. Няма. Тук ще стане само в уси. Нали се разбрахме? Ще ти дам това. Чашата. Спрахме. Остави я на ръба на басейна. Айде, оставям я. Не, остави я. Отдалечете се. Още. Не, мамка ми. Още. Айде, взимай я. Не. Взимай я, бе. Не. Добре, Казах. айде, Вики, стига хвърля вода, че... Добре, айде, на. Окей, Не! Чуйте се! Айде, заставайте, тук хвърляме на другия край. Чуйте сега нещо смешно да ви кажа. На мен като ми фърлят вода, скривам се под водата да не съм мокра. На мен... Пълна логика. Добре, хвърлям. Чакай, излизам. Айде. Ема без дюшека. Без дюшека, бе. Практикувам за олимпиадите, дед ви казах.
Не. Дай накрая. Готов ли си? Не. Без, не. А така, за кой път? Айде, махам го. Идва, айде. Този път няма правилните такива. Давайте. Пригответе се. 1, 2, 3. Късно е. Айде! Айде, този път печели, Дани. Лъжа! Измамно малко беше, но няма нищо. Добре. Последен Ако път. направим нещо, Още веднъж искате ли? Или снимайте под вода. Сложете нещо под вода, което да хващате. Нещо, което повече тежи и което да вадите. единия снима и другия гледа с телефон. И третия трябва да отиде с дюшека до дъното на най-бързата скорост възможна. Който спечели на времето е печелив. Печеливш. Печелив тона. Добре. Давай сега ти. Не, аз почвам с дюшека. Айде. Ами за време кой ще следи? Телефона, ти. Не дай твоя, не искам да мокре моя. Тя чашата потъна, ето може да взимате чашата, тя вече е във водата. Ако тъна, бе. Виж, напълни се с вода и потъна. Тъна, вярно. Чакайте. Часовник, къде е? Ето го. Ето, това е без лъжа. Истина. Кой е първи? Почвам аз. Чакай. Кога почваш? Сега. Да пусна темпоризадор. Не е темпоризадор. Хронометро. Тука. Хронометро. А, Трябва да добре. броиш времето. Окей. Когато стигна вода. Да. Дъното го спираш и гледаме времето. И после другия, който спечели. Винаги. Дъното или край на басейна? Е там. Края. Винаги от тая страна, дето има списъци. Венга. Кажи ми старт. 1, 2, 3, старт. Мерси, Дани. Давай, без дюшека. Не важи. Прецака се. Ако паднем, стартираме наново. Ай, Дани, сега и после ти. 9:52. Ако падне, стартираме наново. Вики, 9:52. Ето. Да, ама не стигнах, така че Да. рестартираме. Рестартираме. Първо Данито и после аз наново. Дани, 1. Дани, Едно, не, броя. чакай, бе. Добре, сега. 1. 1, 2, старт. Той ще падне, майка. Няма. Той ще бъде по-бърз, го виждам. Да, защото не падна. 9:07. И аз. 9:40 и нещо. Добре, давай го. 52 беше. Ай, 52, добре. Дай. Сега съм аз отново, защото паднах, както видяхте. Е така. И докато дойде, се взема чашата. Ето я. Така се слизам направо тук, защото... Добре. Готово. Давай ми дюшека наново. Добре, момент. Готов съм. 1, 2, 3, старт. Не, чакай, има дълса! И какво, изяди ли та? Не, ама имаше дълса. Ай. Наново. Ай, por Dios. Наново. Добре. Наново, момент. Няма мокриш. Няма и правиш такива чудеса. Ау. Отново, Айде. момент. Готово. 1, 2, старт. Доста добре. Да. 6:36. Колко? 6:36. И сега. Той гребе бързо. Да. Бързо. Който спечели! Добре, сега трябва да се опитаме да стоим прави в дюшека. Най-много време е възможно. Ама снимайте се сами, защо трябва аз? Добре. Защото... Ето Дани ще те снима. Добре. Не, ти пак си времето. Време ли съм аз? Да,
трябва да броиш колко време стоя горе. Къде отиди темпоризадора сега? Хронометро. И къде отиде? Релох отиди. Чакай. Да, ама аз на твой телефон не знам нищо къде е. Моменти се изгуби. Жената по часовника. Отивай на там. Айде, готово. Добре, сега трябва да стоя най-многото време възможно в дюшека. Браво. Ще ми казваш кога да... Ето ловенци. Старт ли трябва да кажа? Старт и когато стъпа, го пускаш. Чакай. Малко по-натам, да не се ударя, ако падна. Готово. Айде старт. Хоп! Колко? Николко, то не успях да го пусна. Дай наново. Наново. Добре, по-ли трябва да надуем малко дюшека. Добре, отново. Че е мек. Ти гледай какво снимаш, ти снимаш. Не, снима теб, снима както ти трябва. Снимаш земята. Готов ли си? Айде. Трябва да... горе-долу, да. Готови? Не! Ти ми пръбли. Кажи го пак, че не чухме. Някакви неща, ето. Трябва да направя с трудно стон пона. Да изчакай да свърши видеото на децата. Пусни го и натисни Bluetooth. Няколко секунди. Добре, отново, айде. Готови, старт! Сега, пусни го, Колко? 2:31. Колко? 2:31. Добре, сега е Дани. Аз снимам, тая Криса е пак камерата. Добре. Ето, дай. Дани. Дани, ти там ли ще се качваш? Гледайте, времето вече е извинявай. Какво става? Студено Изчезни ли? всичко мокриш тук. Студено ли ти е? Студено ми е. Ако ми беше топло, От височините ли се скачаш, не? Ако ми Добре. беше топло, щях да съм вътре. Един! Готови? Чакай да си вземе душа. Чакай, аз ще ти го дам някак си. Бутни го към мен. Ай, че студено бие. Стигаш, бе. Ма внимай, че има да паднеш и да се удариш. Така. Дай, Криса. 1, 2, старт, Дани. О! Колко? 2:20. 2:20, аз 2:31. Да. Добре, ще направим още един раунд. Добре, сега съм аз, после Дани. Сега ти слезнеш. Аз си взимам тук дюшека. Гледайте, почна да спада. Трябва да го надуем след малко. Готово. Тома, не, да. Окей! Това се спря. Не, да, угасва се. Готов ли си? Да. Добре, на тебе телефона трябва ли ти сега? 1, Да. 2, 3. 1:83. Дамян ти звъни, Вики. Затвори му, аз не съм го извън. В момента му я свърша и продължаваме. Сиви нещо. Реинициат. Ето ги правят колоните. Ето ги оправих. Добре, колоните. сега си ти, нали? Ти. Не, аз нали скочих, бе. Да. Сега си ти. Чакай се отхлада. Добре, извинете, хвърлих се на нощно, защото ми стана хладно и водата става топло. Добре, 1:80. Сега си навънка, че съм аз и че сега си навънка почва да се обажда. Кажи му, че мога, ама че почне. През това, Nintendo. Дале, свързвам езици. Окей. 1, 2, 3. Чак да падна, бе. Трябва отново, защото не успя да хронометрира. Нали пишех съобщение? Трябва да чуеш тя да каже старт, не ти сам. Добре.
Дали ще ми падне камерата? Трябва сега да го намалиш малко. Добре, айде отново, готова ли си? Да. Едно, две, старт, Дани. 2,26 допадаме. 26. О, добре, сега последен раунд. Вървим едно. Равни сте. Да, равни сме. Това е, как се казва десемпате? Равни. Си махаме равното вече, десемпате. Десемпате като не са равни. Добре, сега се махнем равното. Сега някой се спечели 100%. Така че, който спечели сега, печели играта! На, да, точно това е. Добре, тук гледайте, че всичко е законно. Няма никакви такива чудеса. Добре. Чакай да махнем тая уша. Добре, готов съм. Едно, две, старт. 2,11 допадаме. Ето го. 2,11, не Да. знам дали се вижда. Сега ще видим кой ще спечели. Сега ще... Има някой печели. Той, който печели сега. Ще разберем след няколко секунди. Давай газ за Бургас. Сега е Дани, нали? Да. Едно, две, старт. Не! 2,13. Не! Много изравнено. Ама беше 2,11. 11. Ама аз изгубих. Все пак спечели Дани. Изгубването е много лошо и затова падам в басейна. Изгубих тая игра, ама не всичките игри. Това ще продължи. Колко? Добре. Мерси за гледането на това видео. И да ни спечели втората игра. Лайк. Да, втората не знам коя игра е, ама спечели той. Добре, няма нищо, ама ако това видео има много лайкове, ще го продължим. Втора част ще направим. Да, втора част. Айде! Чао! Чао! Абонирайте се за Вигровска авентура.